Здравейте, радвам се да се видим отново. Днес ще си говорим за бюджет, за седмично меню, за такива семейни неща. Така че, ако ви е интересна тази тема, ще се радвам да съм полезна. Ще ви разкажа днес как оптимизирахме бюджета си вкъщи, чрез изготвяне на седмично меню. Ще ви разкажа откъде тръгна тази идея и по какъв начин направих това. От много време обмисляхме това вкъщи, тъй като пазаруваме, може да се каже, безразборно. Общо взето нямаме списък за пазаруване и когато отидем в супермаркета, пазарувам последния начин, или каквото ми хареса, или каквото е на промоция, или каквото ми се яде на момента, или съм решила, че ще сготвя днес. Нямах яснота за напред в дните какво ще се хапва вкъщи, какво ще ни е необходимо. И така понякога даваме по 200 лева за пазар и всъщност се оказва, че след 2-3 дни нямаме необходимото нещо вкъщи. Напоследък често се случваше да пазаруваме по 2-3 пъти в седмицата. Както вече ви казах, ходим на пазар, след 2-3 дни виждаме, че нещо сме пропуснали или решаваме, че ще хапваме нещо, за което нямаме продуктите. Затова ни беше много неудобно и много непрактично, мога да кажа, както и финансово, така и времево, тъй като ние живеем и извън града. Не беше удобно по този начин да продължаваме. Също така, както ви казах, се случваше по няколко пъти в седмицата да пазаруваме. Например, отиваме в понеделник, в Lidl, пазаруваме каквото пазаруваме. След това реша, че сряда, четвъртък с Алекс ще се разходим и ще си убием време, например, в Фантастико. И там пазаруваме някакви дребни неща и то тук дадеш 200 лева, там дадеш 200 лева. И наистина се е случвало в седмицата да даваме по 300-400 лева за храна, за пазар от супермаркети и реално, когато се обърнеш, нищо нямаше вкъщи. Затова дойде този момент, в който наистина решихме, че ще си направим едно седмично меню и то ще ни бъде така ориентира в 90% от времето, тъй като се случва да хапваме и нещо различно. У дома Иво така или иначе си хапва фиксирани неща в 85-90% от времето. Носи си закуска, носи си обяд на работа, носи си следобедна закуска, така че наистина си има 3-4 фиксирани хранения в деня, в които си знае какво ще си хапва и беше наистина неудобно и както вече казах, непрактично да пазарувам за него, за неговите неща, тъй като той се храни 90% от времето здравословно и е някакъв, така да се каже, режим. Останалите неща пазарувах за мен и за Але, когато реша, че ще сготвя някаква манджичка или нещо конкретно ни се е дояло. И наистина беше пазаруването много хаотично. Затова решихме, че всички ще ядем едно и също, защото по принцип Иво от 3-4 месеца вече така изключва доста храни, тъй като има проблеми с стомаха и това нещо го проследи вече 3-4 месеца и наистина се чувства по-добре, съответно след медицинска намеса, така да се каже. Затова той, както вече ви казах, си яде конкретни храни. Затова най-добрият вариант беше и аз да премина към този режим, така да се каже. То не е режим, ами по този начин просто си се храни и той, и аз. Просто при мен беше от време на време, но да не изпадам в така подробности, да не разтягам около ми. Какво стана? Просто решихме всички да се храним по седмично меню, по еднакъв начин и каквото се готви, това се яде от всички. Не да се готвят по 2-3 манджи, накрая изхвърлям и така нататък. Знаете, предполагам минусите на това нещо. И така, какво направихме? Седнахме един ден с мъжът ми и на бял лист просто написахме наистина примерно меню и необходимите ни продукти, които ще ни трябват за една седмица напред, за да може, когато отидем в магазина, по този списък да се водим. И мога да ви кажа, че вече го практикуваме известно време и мога да ви кажа, че е много удобно. Влизам в Lidl или в който и да било супермаркет, просто ние в 95% от времето пазаруваме в Lidl. Така че влизам там и ред по ред знам какво трябва да купя и какво имам вкъщи. Много ми е удобно и много се радвам от това нещо, че се решихме най-накрая, тъй като, както ви казах, го обмисляхме от отдавна. Сега ще ви кажа
по какъв начин сме си структурирали нещата. Аз си имам един скриншот на телефона, съответно списъкът, от който си се ориентираме какво трябва да пазаруваме и така нататък. Най-напред разделих деня на различните хранения. Закуска, обяд, вечеря и съответно някакви снаксове. Написах по няколко вида закуски, за да имаме разнообразие, съответно както сладки, така и солени. Ние имаме 5-6 неща, които си ги ядем фиксирано във времето, така или иначе. Просто ги добавих тук, да го има черно на бяло. И също така обедите и вечерите съм си ги структурирала, като сега ще ви кажа примерните закуски, които съм си написала. Съответно, ние си ги хапваме, както ви казах, във времето, от отдавна. Не са просто така написани и дошли на прима виста, защото това по принцип няма да е много удачно, тъй като не се знае дали наистина във времето ще хапвате това дългосрочно, ще ви хареса и няма да ви омръзне. Просто през годините ние сме се хранили повече здравословно и си имаме някакви такива алтернативи, които знаем, че си ги обичаме и наистина си ги хапваме. Така, първата закуска са бъркани яйца върху хляб с крема сирене и авокадо с доматчета, примерно. Някаква такава солена закуска с филийка, бъркани яйца и авокадо. Другата примерна закуска е тост с крема сирене, яйце, пилешко филе и кисели краставички или пресни краставички, в зависимост от сезона. Минаваме и към сладките закуски. Палачинка, която всъщност съм написала какво е необходимо за нея. Яйца, банан, овес, мед и съответно някакъв плод. Следващата закуска е скир плюс домашна гранола, която си я правя вкъщи и съответно доза протеин и плод може да си добавите. В случая ние добавяме. И последната сладка закуска е оризов гриз с ядково мляко, протеин плюс плод и тахан. Това са наистина закуските, които хапваме, като съответно солените закуски могат да варират, могат да са просто вместо бъркани яйца, някакъв омлет. Просто да знаеме, че за една солена закуска какво ни е необходимо: яйца, хляб, крема, сирене, пилешко филе и така нататък. Тези неща си ги взимаме. Отдолу съм теглила чертата и съм написала всички необходими продукти за закуските, които хапваме през седмицата. И това са яйца, хляб, крема сирене, авокадо, пилешко филе, банан, овес, плодове, ядково мляко, гриз, тахан, скир. Това са необходимите продукти за закуските, като съответно много от тях ще влязат и в основните хранения. Сега, при обедите и вечерите съм разделила нещата така. Примерни салати, примерни основни. Основните съм ги разделила на протеин и на гарнитури. И сега ще ви ги изброя съответно. Салати: домат, краставица, авокадо, магданоз, моцарела, лайт или сирене. Това е много такава готина лятна салатка, когато вече имаме домати и краставици от градината, лук, магданоз, става чудесно. Втората салатка, която е по-скоро зимна, е айсберг, домат, краставици, Цезар сос. Купувам един Цезар сос, който е абсолютно 1:1 с готовият от ресторантите. Или вместо Цезар сос, по-здравословната алтернатива е балсамико, зехтин и авокадо, например. Другата ни салатка е само моркови или моркови плюс краставици, като си добавяме и семена. Много добра салатка е киноа, магданоз, краставици и авокадо. При салатите хубавото е, че когато имате примерно някаква зеленина, може да добавите абсолютно всичко, каквото имате. Може да си я направите и като основно, да си добавите пилешко или някакъв друг протеин, може да си добавите някакъв въглехидрат, например паста или нахуд, боб и така нататък. Така че просто съм сложила 4-5 наистина примерни салатки, просто като ориентир. Основните, както вече ви казах, съм ги разделила на протеин и на гарнитури, като протеините са ни сьомга, пилешко, телешка кайма, рибатон, ципура и скариди. Редуваме ги, след малко ще ви обясня как, като за гарнитури съм написала ориз, който си го използваме или за покебол, или като просто гарнитура, едамаме. Също така сладки картофи, обикновени картофи, паста, различни зеленчуци, като тиквички, морков, лук, които ги правим на фурна, гъби също така. Другата гарнитура е киноа с зеленчуци и последната гарнитура, която съм написала, е нудли с зеленчуци.
Хубавото е, че просто имате примерни гарнитури, примерен протеин и може да комбинирате както различните неща, така и да ги смесите в едно. Например, нудли с зеленчуци може да ги направите с пилешко и да си хапвате изцяло основно. Може да си ги направите нудли с зеленчуци, отделно примерно телешко кюфте. Общо взето така може да ги комбинирате. И за снакове или други неща, които ни трябват, съм добавила черен шоколад, чия, ядки и семена, тортили и кашкавал, който кашкавал съответно си го правим понякога на сандвичи. Както ви казах, 90% от времето ядем така, но се случва така, че да ни се дояде нещо различно, а пък все пак имаме малко дете, което не постоянно яде и от нашата храна, понякога иска нещо различно, я пица, я някой сандвич и така нататък. Затова имаме и допълнителни продукти, като кашкавал, например, който по принцип си е един основен млечен продукт, съответно ако избягвате млечните продукти. Окей, написахме съответно храненията за през деня, които може да са ни примерни и да ги комбинираме в различни дни от седмицата. Съответно, каква е следващата стъпка? Това да сметнем колко количество продукти ще ни бъдат необходими. Хубаво е тук да си ги измервате. Иво по принцип си ги измерва, той знае колко неща яде през седмицата, т.е. колко протеин, колко въглехидрати и така нататък, колко броя примерно скирове и така нататък. Разбрахте ме. По принцип аз имам изготвен хранителен и тренировъчен режим от треньор, по който по принцип се ориентирах. И за да започнем така от началото, когато бяхме в началото, да ни даде един такъв старт и ориентир, да видим как ще вървим през седмицата и все пак колко неща първоначално да вземем, защото във времето вие вече се ориентирате колко изразходвате. Понякога също така остават неща от миналата седмица, които не трябва да закупувате, така че във времето нещата се оптимизират още по-добре. Просто в началото беше като ориентир този мой хранителен режим, по който съответно не се водя стриктно, но просто там имах измерени колко грама протеин, колко грама въглехидрат и така нататък, колко броя яйца примерно на ден да ям. Съответно в закуската, не точно на ден, няма граници или някакви такива стриктни режими, както вече ви казах, но просто ви го споделям, тъй като това ни беше като ориентир, защото много от вас може би няма да знаят откъде да тръгнат сега от началото, когато си направят седмично меню, да кажат колко сега пилешко да си взема, колко телешка кайма, ако съответно ядете тези неща. Така че когато се храните така във времето, вие вече ще си знаете наистина по колко, как вървят тези неща през седмицата. Просто седнахме и си сметнахме, като на следващия лист съм разделила съответно продуктите по категории и вече това ни е пазарският списък. Започваме с плодовете и зеленчуците, тъй като, както ви казах, пазаруваме от Lidl, а и във всеки супермаркет те са най-отпред. Така че като плодове съм записала банани, една връзка, горски плодове, в тях се включват ягоди, боровинки, малини, в зависимост какво има в дадения магазин или пък какво е на промоция, също така се водим от това. Горски плодове, 2-3 кутийки. Круши 5-6 броя, ябълки 5-6 броя и грозде. Тук съм записала нещата, които ги ядем в зимата, плодовете, които ги има тогава. Съответно може да добавите портокали, мандарини и така нататък. Ние започнахме от началото на годината така че януари месец горе-долу вървяха круши, ябълки, грозде, банани и берита. Така че това съм си записала, това хапваме. Като зеленчуци съм записала айсберг 2 броя, краставици 5 броя, домати 2 кутийки черита, ние взимаме едни такива като в кутийки от Lidl. Авокадо една мрежичка, моркови 4-5, тиквички 3-4, лук 3-4 глави, едамаме един плик, който го взимаме от Фантастико, той е един прозрачен плик, мисля, че беше 500 грама опаковката, сладки картофи 5 броя и обикновени картофи, нямаме конкретно количество, тъй като обикновено родителите на Иво ни взимат на цяла мрежичка и те така иначе се изразходват и в манджи, така че не сме ги смятали. Преминаваме и към млечните продукти. Скир 4 броя, ядково мляко 1, крема сирене 1 брой, кашкавал 1 брой, моцарела лайт 2 броя,
сирене, майонеза 1 брой, котич 1-2 броя, като съответно тук съм добавила всички млечни продукти, които консумираме в къщи. Както ви казах, ние няма цяла бучка сирене да изядем за една седмица или по 500 грама кашкавал за една седмица. Също така едно бурканче майонеза не хапваме на седмица. Просто това са продукти, които съм ги включила в списъка и знам, когато ги прегледам, какво имам и какво нямам вкъщи, за да не пропусна нещо. Затова съм ги добавила всички наведнъж. Следващата категория са хляб и брашна и общо взето тестените работи. Хляб 1 брой, овес 1 пакет, тортили 2 пакета, оризов гриз 1 пакет, нудли 1 пакет, паста 1 пакет и ориз 1 пакет, като съответно тук някои неща са в повече, като това означава, че просто следващата 1-2 седмици няма да купуваме ориз или пък паста. Гриз ние купуваме по 5-6 броя, просто знаем, че горе-долу по половин пакет или един макс изразходваме на седмица. Ако ще хапваме, ако така ще се случи, че да хапваме и двамата заедно гриз всеки ден, както ви казах, това са някакви ориентировъчни количества, просто е важно да ги има в списъка, за да си ги преглеждате и да отмятате кое го имате вкъщи и кое е необходимо да напазарувате. Следващото нещо е протеина, месо и риба. 5 кг протеин сме сметнали ние, че ни трябват за седмица и сме ги разделили така. 2 ципури, 5 сьомга, като тук означава на брой парченце, т.е. 2 броя ципура, защото обикновено те са с среден размер и една рибка я хапваме двамата, т.е. на човек по половина рибка и обикновено 2 ципури ни стигат за 2 отделни хранения. 5 парченца сьомга ние взимаме от Lidl, една в такива алуминиеви тарелки, които обикновено са по 2 броя в тарелка и тя е с средиземноморска подправка, другата е с чесън и черен пипер, ако не се лъжа, много е хубава, малки. Просто едно котлетче сьомга обикновено хапваме ние, затова сме и написали 5 броя сьомга, един пакет скариди, който го купувам от Фантастико и съответно този пакет скариди го ядем по месец, защото не всеки ден ядем скариди, той е обикновено около 750-800 грама и когато купите един пакет скариди, го използвате напред във времето доста така пъти. Телешки бургери 3 тарелки, пилешко 2 кг, плюс пуешко филе, което е като слайсчета и рибатон 2 консерви. И в секция други съм сложила черен шоколад 2 броя, чия, ядки като орехи, различни семена, бадеми, кашу и така нататък. И семената съответно ленено, конопено, сусам. Обикновено ядките и семената ги използваме или за салати, или за домашна гранола, или просто е така за снак. Обикновено слагаме и сусам върху, напоследък си правим и един солен кекс и отгоре си го поръсваме с сусам. Когато правя банеца също поръсваме с сусам, когато си правим покебол също поръсваме с сусам. Обикновено обичаме семената в къщи, така че ги използваме навсякъде, не ни пречи, обичаме консистенцията им. Тук сега се сещам, че не съм добавила таханите, но ние обикновено поръчваме от един сайт по 1 кг тахан, така че имаме доста за напред във времето, тъй като нямаме по една кофичка, имаме по 2-3 кофички или по 2-3 различни бурканчета. Почитатели сме на различните тахани, обичаме да си ги мажем на филийки, на тортилки, на палачинки и така нататък. Затова си ги имаме постоянно вкъщи, не съм ги включила в списъка, тъй като купим ли веднъж, те постоянно се ротират в къщи и не свършват така или иначе. Всички тези продукти ги пазаруваме от Lidl, с изключение на едамамето, някои тахани на Шаламанов и скаридите, тя ги взимаме от Фантастико и съответно когато ходим до Фантастико, понякога взимаме и оттам някои неща, ако не сме пазарували от Lidl, но много споменавам, тъй като тези неща ги няма в Lidl. В Lidl има едни скариди, но аз не ги харесвам. В Фантастико са много по-добри, също така и да мама няма в Lidl и съответно тези тахани, които ние ги обичаме, ги няма в Lidl, затова понякога ходим и до Фантастико, но обикновено в 99% от времето пазаруваме в Lidl и всички тези продукти са ни любими, пазаруваме ги от години.
Хапваме ги от години, затова съм и направила такова видео с любими продукти от Lidl, което може да гледате в моят канал. Там ще видите конкретно за кои продукти ви говоря тук в това видео, така че ако не ви е ясно за кои телешки бургери или за кое пилешко месо говоря, там ще намерите повече информация. И смятам, че ще ви бъде важно да отбележа колко пари ни излиза пазарът седмично, тъй като все пак това е важна част и точно заради това съм направила по този начин седмичното меню и точно заради това правя и това видео, за да говорим с цени. Както ви казах, преди да направим това нещо, плащахме, не винаги, но се е случвало да плащаме по 300, 400, 500 лева сметка в супермаркети на седмица. Съответно, разборно в 2-3 дни, в 2-3 отделни пазара, което не е оптимално. В момента, както ви казах, ходим всеки понеделник на пазар, тъй като тогава изкарват новите продукти с по-дълъг срок на годност или пък започват новите промоции, което също е важно за оптимизирането на даден бюджет. Така че в момента пазарът ни седмичния варира между 210 и 250-60 лева, в зависимост сега какво е необходимо да купуваме, защото, както ви казах, например, сега за тази седмица няма да се наложи да купувам боровинки или някакви такива неща, примерно гриз. Понякога в седмичния пазар се включва и прах за пране и общо взето заради това варират, но е фиксирана цената между 200 и 250-60 лева, което е много по-добре. Понякога даже двойно по-ефтино от преди, затова съм много доволна. Сега да ви разкажа какво правим, тъй като много хора се притесняват, че когато напазаруват за цялата седмица, нещата ще се развалят. В принцип, мисля от тази седмица да разделим пазаруването на протеина на 2 пъти, тъй като когато го купим, или го замразяваме, или изчакваме 3-4 дни в хладилника му няма нищо и след това го готвим. Тоест, едната част готвим в началото на седмицата, говоря за месата и рибата, другата част я готвим на средата на седмицата, за да има за другата половина от седмицата. Но мисля, че сега ще бъде по-удачно да го разделим на 2 пазара, конкретно за протеина, тъй като ние с Алек така или иначе ходим често до града и не ни е проблем да го направим така. Иначе до сега как сме го правили, когато пазаруваме, прибираме абсолютно всичко в хладилника и съответно първия ден се готви едната част, едната половина от пилешкото, готви се рибата за 3 дни напред, готви се също така и втория протеин, обикновено телешко, за 2-3 дни напред. Имаме телешко и пилешко, защото, както ви споменах в началото на видеото, Иво си носи хапване за работа, като обикновено той хапва пилешко на обяд, телешко след обяд, вечер риба или телешко на обяд, скир след обяд, вечер риба. Конкретно, всяка вечер хапваме риба. Доскоро хапвахме всеки ден сьомга, но това коментирахме, че в принцип сьомгата доста тежки метали съдържа и не е оптимално да се яде всеки ден, затова е окей да редувате с бяла риба. Затова ние взимаме ципура, лаврак или хек или филе. Обикновено ципура има в Lidl. За това делим така рибата, си я хапваме вечер. Като тук не искам да ме разбирате съвсем крайно. Случва се през някои дни да хапваме навън, да си поръчваме храна за вкъщи или пък да ни се дояде нещо различно, но просто знаем, че в 90%, хайде 85-90% от времето хапваме това и ми е много лесно, защото си разделяме нещата с Иво или пък само той готви или само аз, зависи както дойде. Просто отиваме в кухнята, готвим за половината седмица и знаем, че следващите 2 дни, 3 не пипаме нищо. И е много удобно, защото преди се чудех каква манджа да сготвя, пък сега какво ми се яде, пък утре какво ми се яде, пък имам ли ги тези продукти, нямам ли ги и така нататък. Както ви казах, не е само оптимизиране на бюджета, но и е много по-лесно, по-практично, не го мислите и така нататък. Да, за сега се чувстваме супер. Първо, че хапваме по-здравословно, второ, оптимизирахме бюджета, трето,
Много по-лесно е, не се занимаваш, много по-бързо е и така. Общо взето, надявам се това видео да ви е било интересно, полезно. Ще се радвам да споделите дали вие хапвате по някакво седмично меню, дали си изготвяте. Идея е също така, сега се сещам, че може да си изготвите примерно 2, 3 или 4 дори различни седмични менюта и да комбинирате ястията от едно меню с друго ястие от друго седмично меню или да ги редувате самите менюта. Просто ние наистина това хапваме в къщи и затова съм направила по този начин. Иначе, както ви казах, може да използвате и интернет, да видите примерни седмични менюта или да си изброите ето така на бял лист какво обичате да хапвате и да си го разпределите за обяд, за вечеря, за закуска, за следобедни хранения съответно, ако сте в къщи или пък ако си носите храна в офиса или на работа, защото много хора хапват на обяд навън или си поръчват храна, което още повече утежнява бюджета. Та да, ще се радвам да разбера дали вие хапвате по седмично меню, какво мислите по въпроса и така. Ако имате някакви въпроси, може да ми ги напишете долу в коментарите или пък да ми пишете налично в Instagram, винаги отговарям. Ще се видим съвсем скоро. Чао!